Не си просто под стрес. Може би тялото ти вече плаща цената. Високия стрес не ти краде само спокойствието, краде ти съня, фокуса, възстановяването и формата. Когато кортизолът е висок, твърде дълго, започваш да се чувстваш изцеден, раздразнителен и гладен за боклуци. И после си мислиш, че ти липсва дисциплина. Не. Понякога нервната ти система е претоварена, а ти се опитваш да я биеш с още кафе и още работа. Стресът е най-подценяваният убиец на прогреса. А ако искаш да пребориш стреса, просто ми пиши.